Добър вечер, гледате новините на телевизия Черно море. Аз съм Елена Кирова. В началото вижте акцентите. Бюджетът на Варна за следващата година ще е почти 500 000 000 лева, стана ясно на обществено обсъждане в общината. 301 000 лева са приходите от електронни винетки в първите 10 дни от началото на продажбата им. Изложбата «На какво ухае зимата» е част от празничните инициативи на регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна. Бюджетът на Варна за следващата година е почти 500 000 000 лева. Това стана ясно от предложението на кмета Иван Портних, което днес беше подложено на обществено обсъждане. Традиционно бюджетът на община Варна е втори по размер в страната, след този на столицата. Проектобюджетът на Варна за 2019 е в размер на близо 500 000 000 лева. Макрорамката е 475 милиона лева. От тях 80 930 000 лева ще са средствата от европейски проекти и програми. Бюджетът на община Варна е втори по размер в страната след този на столицата. В сравнение с миналите години макрорамката на този бюджет е най-голяма като размер. Съответно припомням, че за първоначалния бюджет за 2018 година беше 393 милиона и 700 хиляди. Съответно актуализацията на този бюджет беше 383 милиона и 700 хиляди лева. Сега отново казваме 394 милиона и 70 хиляди лева, като разбира се макрорамката ще бъде евентуално коригирана при самото внасяне на бюджета с преходните остатъци, които все още се формират към 31 декември, когато приключва бюджетната година за 2018 година. Ето какви са и приоритетите в бюджета за 2019. Увеличението на средствата става факт без промяна на данъчната тежест за гражданите на Варна. Предвидено осигуряване на средства във всички сфери на обществения живот. Най-голямо увеличението на сумата за образование – 139,5 милиона лева или с 20 милиона повече от 2018. През годината ще се инвестират значителни средства в подобряване на образователната инфраструктура в училища, гимназии и детски градини и създаване на модерно материално-техническа база за образование и кариерно развитие чрез текущ и основен ремонт, както и ново строителство. За здравеопазване са заделени 20 милиона лева с 1,4 милиона повече от тази година. Бюджетът предвижда за рехабилитация на улици да бъдат похарчени 4 милиона лева. За чистотата на града малко над 30 милиона, за поддръжка на зелените площи и морска градина 7,3 милиона лева. Сериозно увеличение от над 60% има в бюджета за спорт. През 2019 година във Варна, която беше избрана за европейски град на спорта, за международни първенства и клубовете ще бъдат похарчени над 2 милиона лева. Съответно имаме инвестиции в три спортни комплекса, които ще се изградят с дългов инструмент. Владислава, например, беше. Да, единият спортен комплекс е във Владислава, в Виница и и на улица Студентска е третия комплекс. Имаме спортни площадки в училищните дворове, която програма започнахме от миналата година. Много успешна програма. Основен ремонт на 25 км улици, три нови спортни комплекса, ремонт на 238 площадки за спорт и игра в училища, детски градини и ясли. Това са само част от 13-те проекта, които община Варна планира да финансира със заем следващите две години. Те са на обща стойност 80 милиона лева, част от които ще бъдат осигурени от държавния бюджет и европейски фондове. И през 2019 година продължава изграждането на булевард Васил Левски. За завършването на бюджета са заложени 307,6 милиона лева. Проектобюджетът на приходите на община Варна за 2019 възлиза на 394 милиона и 70 хиляди лева. В това число приходи за делегирани от държавата дейности 144 милиона 951 хиляди лева. Очакваните приходи за местни дейности в новия бюджет са 249 хиляди 118 хиляди лева или с 400 хиляди повече от тези през 2018. Подробно описание на проектобюджета за предстоящата година може да бъде намерено на официалната страница на община Варна. Бюджетът за 2019 на община Варна ще бъде променен с окончателния размер на преходния остатък и преходните обекти след приключване на финансовата 2018 година и изготвяне на годишния отчет на общината за тази година. По време на обсъждането гражданите имаха възможност да задават въпроси. Те бяха свързани най-вече с рехабилитация на уличната мрежа и за интегрирания градски транспорт. Отговор на въпросите гражданите ще получат подробно в писмен вид. 283 000 лева за инвитро процедури са заложени в проектобюджета на община Варна за следващата година. С близо 550 000 лева са подпомогнати двойките с репродуктивни проблеми в региона от 2015 година до сега.
Около 25% е средната успеваемост на инвитро процедурите у нас, а шансът нараства до 50%, ако се потърси помощ на време, отбелязват експерти. С 283 000 лева ще бъдат подпомогнати двойките с репродуктивни проблеми във Варна през следващата година. Сумата е заложена в проекто бюджета на общината. От 2015 до 2018 година за инвитро процедури във Варна са разходвани общо 550 000 лева. Около 145 000 са двойките в България, които не могат да имат дете, а общественият фонд е финансирал над 2700 инвитро процедури за година. Близо 700 от тях са завършили успешно. Родените бебета са 820. Манипулациите са извършени в общо 32 болници. Около 700 пациенти са потърсили лекарска помощ през празничните дни в Университетската болница за активно лечение Света Марина във Варна. Извършени са и 19 животоспасяващи операции. Според експерти, през януари се очаква рязко нарастване на броя на заболелите от грип. По 24 часа и с пълен капацитет работила Университетската болница Света Марина във Варна през празничните дни по Коледа. Около 700 пациенти от цяла Североизточна България са потърсили лекарска помощ от 24 до 26 декември. 330 от заболелите са били деца. 272 от пациентите са хоспитализирани, а на 19 от тях са извършени животоспасяващи операции. Благодарение на висококвалифицираната лекарска помощ са спасени 3 пациенти с остър миокарден инфаркт и 23 с мозъчен инсулт. Експерти предупреждават, че през януари се очаква рязко да нараснат страдащите от остри респираторни заболявания и грип. Около 5000 са регистрираните случаи в страната през изминалата седмица. До момента област Варна не е сред първенците в страната по брой на заболели от грип. Най-много пациенти с подобна диагноза има в областите Силистра, Стара Загора, София, Бургас и Видин. Непосредствено преди новогодишната нощ зачестяват случаите на изгубени домашни кучета, сигнализират от организациите за защита на животните. Според експертите, това се дължи на стреса, който причиняват пиратките и фойерверките. Стресът, причинен от гърмежи на пиратки и фойерверки и ранното смрачаване през зимата са основните причини по празниците да нараства броят на изгубени домашни любимци. Тогава животните са изложени на най-голям риск, защото бягат на посоки и не се пазят от автомобили. След отминаване на първоначалния стрес, животното търси да се скрие някъде, докато почувства, че опасността е преминала. Експерти от Международна организация за защита на животните съветват в дните преди и след Нова година кучетата да бъдат извеждани на повод и на кратки разходки, по възможност в светлата част на деня. Добре е кучето да има светеща каишка, която би спомогнала то да бъде забелязано отдалеч. Ако все пак домашният любимец се изгуби, не трябва да изпадате в паника, а да организирате повече хора в търсенето, като един задължително стане на мястото, където животното е изгубено, а друг да чака пред дома, ако то само успее да се ориентира и да намери пътя до вкъщи. Добре е да се публикува съобщение в групите за изгубени и домашни любимци в социалните мрежи. Ако не откриете домашния си любимец в рамките на няколко часа, разлепете обяви със снимка около мястото, където е изгубен в парка, където най-често го извеждате, и около ветеринарните клиники и магазините за храна. Ако някой попадне на изгубено куче, добре е да се опита да го успокои и да го задържи, а след това да провери обявите за изгубени животни. Ако не открие собственика, най-добре е да отведе животното в най-близкия ветеринарен кабинет. Над 3200 електронни винетки са закупени в първите 10 дни от началото на продажбата им. Приходите от тях са близо 301 000 лева. Те влизат в сила от 1 януари 2019 година. От началото на следващата година електронна винетка ще може да се закупи и от терминали за самотаксуване в търговските обекти. Също от 1 януари започва приемът на заявления за отпускане на безплатни винетки за хора с трайни увреждания. 3025 годишни, 100 седмични, 36 месечни и 32 уикенд електронни винетки за леки коли са закупени в първите 10 дни след началото на продажбата им, съобщават от агенция Пътна инфраструктура. Общите приходи от тях са 300 000 лева. Новите винетки влизат в сила от 1 януари. Най-много електронни винетки са продадени чрез уебсайта bgtoll.bg.
Другият канал за продажба към момента е приложение за смарт-устройства. От началото на следващата година електронна винетка ще може да се купи и от терминали за самотаксуване в търговските обекти, както и от познатите места – бензиностанции, пощенски клонове, областни пътни управления и други. От 1 януари започва и приемът на заявления-декларации за отпускане на безплатни винетки за хората с трайни увреждания за 2019 година. За тази година от дирекция Социално подпомагане във Варна се предоставили 10550 стикера на лица с над 50% намалена работоспособност, както и на семейства, които гледат деца с увреждания. Новините от света. Земетресение с магнитуд 5,8 разтърси източната индонезийска провинция Западна Папуа, съобщи Геофизичният институт на Съединените американски щати. За сега няма данни за жертви или разрушения. Районът е рядко населен. Епицентърът е бил на сушата близо до град Мануквари на дълбочина 55 км. Индонезийската метеорологична служба заяви, че трусът няма потенциала да предизвика цунами. Следват още новини от света. Кораб на благотворителната организация Отворени ръце с 311 спасени мигранти, основно от Африка, достигна бреговете на Испания и беше закотвен в пристанище близо до Гибралтар. По данни на организацията, мигрантите, спасени край бреговете на Либия, са предимно от Сомалия, Нигерия и Мали. Те бяха спасени на 21 декември от три кораба, но Италия и Малта отказаха да ги приемат на своя земя, припомня АФП. Обединените арабски емирства отварят отново посолството си в Дамаск, потвърдиха властите в страната от Персийския залив. Представители на емирствата обясняват, че целите са нормализация на отношенията и намаляване на риска от намеса в сирийски и арабски въпроси. Според Reuters, Обединените арабски емирства, които затвориха мисията си в сирийската столица месеци след началото на конфликта през 2011 година, дават знак за затоплящите се отношения на арабски държави с сирийския президент Башар Ал-Асад. Сирия беше изключена от Арабската лига, повечето държави в нея не поддържаха Асад. Емирствата бяха сред финансиращите бунтовници, каквато позиция заемаха и лидерът в залива, Саудитска Аравия, Катар и Турция. Между 8 и 15 души са пострадали при нападение в манастирска църква в Виенския район Флоридсдорф, извършено от двама неизвестни. Полицията не изключва в случая да са замесени и други извършители или да бъдат открити още пострадали в комплекса от сгради, който се претърсва. Полицията изключва терористичен мотив за атаката, при която нападателите са ограбили хората и са избягали. По-късно се съобщи, че петима монаси са ранени при нападението, един от тях по-тежко. Поне единият от нападателите е искал от монасите пари и ценни предмети. Близо 3 часа по-късно полицията е намерила монасите завързани. Във Варна последният за годината литературен детски петък събра библиотеката най-верните малки почитатели на книгите и четенето. Темата беше в очакване на новата година. Децата украсяваха елхи, правиха суровакници и, разбира се, получиха подаръци. Хайде, Димитър! Заповядай, Милича! Това е за теб! В очакване на новата година най-малките читатели се събраха в детския и средношколски отдел на регионалната библиотека Пенчо Славейков за последния за годината литературен петък. Имаме си тук една закъсняла елхичка, даже две. Имаме си една плачеща стълба, която много иска да е красива елхичка. Децата помогнаха на всички елхи да станат празнични и красиви. Направиха и сурвакници и написаха на специална дъска своите пожелания за новата година. Женя е сред най-редовните участници в литературните петъчни четения. На въпрос на какво се дължи постоянството и тя отговаря категорично. Защото има книги. Аз съм любител на всяка една книга, независимо каква е тя. И ми харесват литературните петъци по причина, че идваме и четем и се забавляваме. Има творчески процес. 10-годишната Полина също често посещава детския и средношколски отдел на библиотеката. Защото ми е интересно да чета, обичам да чета, да пиша и да се занимавам с библиотеката, така тя ми е нещо като хобби. Кои са ти любимите книжки? Ами, любимите ми книжки са Приключенията на Незнайко на Николай Носов и Мери Попинс. Основното предизвикателство пред библиотекарите е с какво ново да изненадат децата всеки път. 2018 година стартираха детските литературни петъци. С тях стартира и нашата надежда тези срещи в петък да се превърнат в едно предпочитано място, да са познаваеми
да съчетават четене с детско творчество и срещите събират деца и книги, но събират и приятели. Година по-късно може да се каже, че инициативата е била успешна, защото събират дори по празниците малките любители на четенето в библиотеката. В очакване на новата 2019 година не липсваха подаръци, късмети и лъскави конфети. А първата тема през следващата година ще са приказните истории за Баба Яга. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Спортните новини започват в 19 часа. Приятна и спокойна вечер!